Здравейте, казвам се Йосиф Димитров и днес искам да засегна една много важна тема. Озаглавил съм така: как жените ви разкриват и губят интерес към вас. Или по-скоро как вие сами се разкривате оскъдното си мислене и жените губят интерес към вас. Сега, пичове, по принцип жените имат различни методи да разберат кой сте. Жените постоянно сканират за слабости от различен сорт. Жените искат да разберат дали вие сте този, за който се представяте. И ако не сте, не сте ли забелязали как губят интерес? Сега, жените не могат да контролират това тяхно действие. Те го правят и несъзнателно. Сега, има си биологична причина за това, една от най-важните причини. И вие, господа, е нужно да спрете да отричате. Жените го правят поради една проста причина, че те могат да носят деца. Не в буквалния смисъл. Жената с добра самооценка и здрав разум знае, че не може да си позволи да бъде с мъж, който не може да се, например, контролира или няма потенциал да осигури едно евентуално оцеляване или е от нужда в нея. И затова и те правят тестове. Сега, ясно е, че в днешни дни пък има много жени, дето не знаят къде се намират и се занимават с най-неподходящите мъжи, защото тия мъжи успяват да изимитират компетентност. Но това е тема на друго видео, защото знам, че предполагам, че много ще кажат: не, вярно това е, те се занимават с еди си какви мъже. Да, така е, но това е тема на друго видео. Сега, какво се случва в реалния живот? Когато жената ви вижда, например, в заведение или в някакво друго обществено място, или си говорите в интернет, то тя реално не може да определи вашия статус. Ето го тук видеото. Това се случва в повечето от случаите. Затова тя иска да разбере кой сте и го прави чрез тестове, за да разбере дали вие сте най-добрата възможност. Сега има изключения в това, ако, например, сте популярен. Но на практика и дори това нещо не значи нищо в дългосрочен план. И не значи нищо, защото без значение дали сте милионери или топ модел, то с времето и да не искате, вие ще разкриете до някаква степен нещо от себе си пред нея. Затова е много важно да внимавате какво разкривате и колко разкривате. Когато вие не разкривате прекалено много, то жената проявява интерес към вас, защото и оставяте пространство да прояви женското в нея. Тук е едно видео, което не гледате. Така вие ще запазите, пичаги, и интереса на жената за по-дълго време. В едно друго мое видео бях споменал, че понякога е по-важно да знаете какво да не правите като грешка, отколкото да си мислите какво е правилното нещо, което трябва да направите. Понякога просто правилни неща няма. И тук в това видео ние няма да обсъждаме точно тестовете на жените, въпреки че тези неща, които сега ще обясня, може да се появят и като тестове, а какви грешки вие правите дори без самите да сте тествани. Това да се издъните без да сте тествани е нещо, което е хубаво да имате на ум и вие го правите. Сега, сещам се за няколко грешки. Да кажем, вие сте излезли. Голямо желание е да я видите след първата среща. Прибирате се и почвате веднага да уреждате втората среща или по време на първата среща уреждате втората среща. Това е много голяма грешка. Защо? Защото жената не ви е проверила. Тя все още не знае какво правите. Не ви знае какъв сте. Вие започвате: кога ще се видим отново? Това е едно гигантско не за жената. Сега това може да се случи както преди да сте стигнали в леглото, може да се случи и след това, може и преди първата среща. Бих казал, че ако сте имали пък това е още по-голяма тежест, има сексуални контакти и след това сте изключително невъздържани и искате отново да се видите и бързате, това е меко казано не знам какво е. Тогава показвате, че вие сте отчаян. А отчаяният мъж е силно отблъскващ мъж за жената и това не е нещо, което жените правят нарочно. Те не го правят нарочно, те не са отблъснати, защото нарочно го правят или има някаква конспирация. Това е естествен начин те да не са привлечени от вас и вие няма за какво ги обвинявате. 2. Да си чатите. Да си чатите постоянно. Къде е, с кого е, защо не ми пише. Вие искате някаква сигурност, че тя има интерес към момента към вас и сте заедно. Затова често виждаме мъже да питат и да гледат в интернет разни видеа как да й задържа интереса. Ще има видео по въпроса. Лесно, като не правите първо глупостите, които обясних преди малко. Не може вие да станете сутринта и първата ви мисъл да е тя: ма как спа, вечер, лека нощ, надявам се, че спиш добре, обяд, бон апети. Сега ако ги питате жените, те ще ви кажат, че е така. И ще ви кажат: да, ние искаме такива мъже. Да, но те искат такива мъже, от които са избрали. Това действа от мъже, които са избрали. Но дори мъже, който е избран, вие трябва да знаете, че ако прекали с това действие, те ще загубят интерес. Това са едни подводни капани, които жените оставят и не ги чуете какво ви говорят. Вие създавате всякакви такива абсурдни ситуации с тия небивалици, които правите, които карат буквално жената да си мисли: то с нормален ли е?
Може ли по цял ден да ми пише той друга работа? Няма ли? Че само с мен се занимава. Това виждали ли сте го? Правили сте го? Нуждата от докосване. Да я пипнете по ръчичката, по кръченцето, да я гледате жално, влюбено, да инициирате интимно всеки път. Знаете ли колко пъти съм виждал картинка, някакъв мъж, момче и момиче седнали в парка и мъжа наврян в нея. Тя нещо си гледа там телефона и он е наврян в нея. Вече се е натикал в нея. И тя седна и вика, бея тук, нещо се роя в телефона. И се пиша там с други мъже. Сега, не казвам да не я прегръщате, не казвам да не я целувате, но вие трябва да оставяте това да бъде и също по нейна инициатива. Това е нужно да е по нейна инициатива в повечето от времето. Това показва, че вие сте този, на който тя може да се опре и да разчита, не обратното. 4. Вие да сте инициатора на връзката. Вие искате да има връзка. Не тя, вие. Помислете малко и вижте примерите около вас. Кога връзките се случват? Когато вие искате връзката или когато жената иска връзката? Когато жената иска връзката, забележите, че нещата се получават. Вие, напирайки за връзката, отнемате женската роля на жената и вие сте една жена. Вие си мислите, че жените са привлечени от това, но, пичаги, това е тяхна функция, не е ваша. Жената трябва да поиска връзката, а не вие. Така, пичове, преди да продължа, искам да ви помоля да последвате канала, да оставите коментари или да извършите някакво действие, каквото и да е било, за да помогнете на канала да се развива. Забелязвам, че има немалко хора, които гледат видеята, но се оказва, че не са абонирани. Моля ви, абонирайте се. Също така, ако видите някой ваш приятел, който е в нужда, нали, смятате, че има нужда от помощ в тая насока, моля ви се, пратете му го това видео. Мисля, че ще му бъде полезно. Мисля, че аз ще бъда полезен. Помогнете ми вие, за да ви помогна и аз. Така, да продължим. Сигурен съм, че ако помислите малко и върнете паметта си назад, то вие ще видите в някои от тези, ще се видите със сигурност в някои от тези точки. И това не е причина вие да се обвинявате. Това не е причина. А това е причина вие да поемете информацията и да я използвате за в бъдеще и да спрете да правите тия грешки. Сега, понякога е трудно да не правим тези грешки и е трудно и ще отнеме време да спрем. Но това е защото тези грешки на практика са се превърнали в един лош навик. А вие знаете, че лошите навици трудно се отказват. Така че дайте си време и не се съдете за вашите грешки с жените, които вие сте правили. С времето ще спрете да ги правите. Тогава може би не сте знаели какво да правите и кое е правилно и кое не е. Но често правилното, казах ви, е да не правите неправилното. Когато вече вие имате информация, кое е неправилното, щата ще се наредят. В заключение, ако вие не правите тези грешки, има вероятност жената да започне да се задейства и да променя мисленето си и виждането си към вас. Жената трябва да има собствено усещане за ангажимент и желание да се включи активно в изграждането на връзката. Тя трябва да си задава въпроса, как аз да направя тази връзка по-стабилна и приятна. Не вие. Това е функция, която принадлежи на нея, а не на вас. Проблема идва, когато вие се опитвате да заемате ролята на този, който трябва да създава и поддържа си във връзката. Сега, за да бъдете привлекателни и жената да иска да бъде с вас, да се ангажира с вас, то тя трябва да чувства, да има някакви емоции спрямо вас. Трябва хипергамията да е задоволена. Вижте го това видео. Това е важен аспект от отношенията между мъжете и жените. На практика, когато вие не правите тези грешки, които споменах по-горе, вие показвате, че сте независим и стабилен. И наистина трябва да бъдете независими и стабилни, не само на думи, а на практика. Това не означава, че трябва да сте студени или жестоки към нея, но вие трябва да имате свои цели, интереси и приоритети. Другата крайност е, когато мъжете се държат зле с жената без причина или цел, просто защото не знаят как да се държат и не знаят как да си прекарат времето с нея, не могат да си прекарат добре. Въпреки това, че вие не показвате нужда от нея, вероятно ще забележите, че тя може да се опитва отново да ви манипулира. Това е капана, който жените залагат. Те ще започнат да мрънкат и да създават драматични сцени, но всъщност ще остават с вас, именно защото не сте нуждаещи се от тях. Жените обичат да ви тестват, дали вие сте стабилни. Сега, те могат както да заложат капани, като направят именно емоционална реакция, опитвайки се да ви обяснят, че вие не се ангажирате достатъчно емоционално с тях. Те ще ви кажат, че трябва да бъдете по-съпричастни, да проявявате едва ли не нужда от тях. Защото вижте,
А емоцията, демонстрирането на емоция до някъде за тях значи нужда от тях. И те ще ви кажат, ма ти не си емоционален, ти не си това, влагай емоции. Когато вложите емоции, какво се случва? Разбирате ли? Това не знам дали сте го забелязали. Сега, това може да са го гледали от филмите или от песни, но в действителност виждате, че това поведение ги отблъсква. Сега пак казвам, това не значи, че не може да показвате емоции, но имайте хигиена на това. И все пак имайте в предвид, че повечето жени не ви казват какво количество емоции те искат. Нали? Вие не знаете къде е границата. Те няма да ви я кажат, защото и те не я знаят. Вие трябва да я знаете. Защото ако вие прекалите, ще направите и себе си уязвими. И това може да я накара да се отдръпне. Жените са носители на емоционалната тежест в отношенията. Не трябва да сте вие. Вие е нужно да внимавате да не почнете вие да носите прекалено силна емоционална тежест. Вие във връзката. Сега, вярно е, че ние се свързваме чрез уязвимостта. Но същевременно трябва да има едно друго нещо. Трябва да има граница на вашата уязвимост. Действията ви трябва да показват, че вие може да покажете някаква форма на уязвимост, но ако тя се възползва от тази уязвимост, връзката ще приключи. Тя трябва да има яснота и граници. Жената трябва да знае, че вие няма да позволите тя да се възползва от вашата уязвимост. Защото ако вие позволите, вие ще разкриете оскъдното мислене пред нея и тя ще загуби интерес. Ако това видео ви се стори полезно, пичаги, много ви моля, последвайте ме в YouTube. Моля ви, много ви се моля, последвайте ме. Гледам, че гледате видеята някои от вас, но не ме следвате. Последвайте. Мисля, че ви бъда полезен, вие ще сте ми полезни, ще изградим някакви отношения, което мисля, че е много добре. Благодаря ви, до следващия път.